Чакай. Снимам. Мини малко нататък. Як сте? Пълно дама обасис. Давай първи. Това ли? Да. Ти имаш по-голяма дъка. Добре. Дай гръб. Сега. Гръб, ама... Бак дама обасис. Айде, давай първи ти. Добре. Аз съм се. По-добър. Добре, аз съм го тренирал. Хайде сега извади си игра. Лад спред. Това ли? Да. Не си гледал роля обаче, какво е? Чай, че оркестъра не излезе точно. Добре, дай сега. Аз викам с тия толкова ще се засрам. Сайт 6 няма да покажа. Това така ли беше? Да. Дай. Хиба така да. Айде сега така... Мост. Как кажеш? Аз тук няма какво да покажа вече. Айде, ладно. Толкова.